Този четвъртък ви очакват милиони в печалби от Спорт Тото. Натрупаният джакпот в играта 649 вече достига сумата от 2 милиона 550 хиляди лева. Но това не е всичко. Печалбите в Тотото се увеличават. 3 милиона лева е фиксираният джакпот в Тото 2 Зодиак, а в играта 642 джакпота ще достигне впечатляващите 750 000 лева. Висока честота на печалби ви очакват в новата Тото игра Рожден ден в Тото 1, както и в талоните на нашите моментни лотарийни игри. Гледайте ни наживо в четвъртък от 19.15 по БНТ 1. Спорт Тото, истинското Тото! Всичко свързано с предвиждане на предложение за администриране на този